Ами аз мисля, че оценката трябва да я даде старши треньора на отбора, тъй като така, той е човека, който най-добре може да каже. Така че въпросът към него. Успяхте да привлечете Христо Йолов, сега трябва да станете вече доста по-силни на втория полусезон. Надявам се така да го покажем през втория полусезон, защото аз мисля, че имаме силите и възможностите. С тези нови попълнения, мисля, че така нашия отбор успя да се комплектова и се надявам това да го покажем. Това ли е отборът, който ще стане шампион с тези футболисти? Надявам се, така показаха края на първия полусезон, че имат тия сили и възможности, остава и през втория да го докажа. Втория лагер. Очаквам да се подготвим и да се представим по най-добрия начин.